Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашия имейл. Денислав Михайлов се интересува, защо вече не се предава през конференцията на първите трима. Значи, Liberty Media решиха да променят малко формата, по който така предлагат на публиката състезанията, края на квалификациите и изобщо достъпа до онова, което пилотите има да кажат след края на всеки един важен етап в състезателния уикенд, поради няколко причини. Все пак пилотите казват по няколко думи след квалификацията и след състезанието, а пресконференцията остава закрита, за да може все пак акредитираните журналисти, хората, които са присъстващи на самата писта, да имат една допълнителна информация, която по един и по друг начин да интерпретират. Било в телевизионните си канали, било в интернет сайтовете си, в вестниците си, в сайтовете, за които работят. И по някакъв начин все пак да бъдат в позиция наистина да си заслужава да се отиде на състезание. Защото истината е, че медиите, че света се променя и в крайна сметка има дори една допълнителна част сега по време на уикендите, която е само за пишещи журналисти, излизат телевизионните камери. По същия начин, примерно, Мерцедес прави своите брифинги вечер. Просто за да остане възможност все пак медиите да запазят някакво влияние, бих казал, изобщо в целия спорт. Това е причината да не се излъчва абсолютно всичко свободно по телевизионните канали. Да, те казват няколко най-важни думи. Другата причина, която също е довела до това решение, е, че огромната част от зрителите по света просто изключват телевизорите си или канала сменят тогава, когато свърши състезанието. Почти никой не остава да гледа студия и така нататък, след като надпреварата е свършила. Интензивността е толкова голяма. Сега виждате, непрекъснато има десетки различни състезания. Човек бърза да превключи на следващото нещо, което го интересува. А пък вече най-дълбоко вплетените в темата могат да го прочитат в интернет или да го разискват във форумите и така нататък. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.